Подаването на заявление за отпускане на парично обещетение за безработица може да бъде извършено и по електронен път. Това става чрез електронната административна услуга, която е достъпна на интернет страницата на институцията, напомнят от Националния осигурителен институт. Тя се намира в рубриката Електронни услуги в подразделение Административни услуги. Достъпа до нея се осъществява чрез използването на квалифициран електронен подпис или персонален идентификационен код на подателя, издаден от НОЙ онлайн услугата, подаване на заявление за отпускане на парично обещетение за безработица на основание член 54А от Кодекса за социално осигуряване е на разположение на потребителите на услуги на НОЙ още от средата на 2017 година. Тя дава възможност всяко осигурено лице, което има право на такова обещетение, да подаде необходимите документи без да посещава офис на институцията. Персонален идентификационен код на НОЙ се издава във всяко едно от териториалните поделения на институцията. Издаването му се извършва за няколко минути срещу представяне на лична карта. Чрез него лицата получават достъп до голям брой електронни услуги, електронни справки, административни услуги и други.